Честитимен ден, казва Нарциса. Честитимен ден от планината. Честитимен ден от Прасковата. И от ябълката бързо затичаме. И от многото нарциси. И от игликите. О, хлювче! Храна за кокошки. Бели иглики. Още един охлюв. Охо! Сезона на охлювите започва. Ето го Джимбила от Пети Руми и Калинка за 8 март. Първо покажа игликата от мама и татко. Ето я. Лучета.